Добро вечер, уважаеми зрители на 10 минути с Виктор Ангелов. В днешния епизод ще наблюдавате безстрашност, храброст, балканска сила, балканския звяр. Представяме Balkan Beast Стратимир Георгиев. Стратимир Георгиев, по-добре познат като Balkan Beast, е роден във Варна, но израства в Канада. Преди 4 години се връща обратно в България и става популярен с екстремните си снимки и видеа, привличайки вниманието на всички големи медии в страната. Успява да направи значителна физическа трансформация, докато в същото време развива собствената си марка BLNK. Време е 10-те фит минути с Стратимир Balkan Beast Георгиев. Да започне да текат сега. Здрасти, бро. Много се радвам, че ме гостуваш. Я се радвам. Дами и господа, при мен е не кой да е, а Balkan Beast. Стратимир Георгиев. Би ли се представил нашите зрители? Да, аз съм, знаем ли като Balkan Beast, но се казвам Стратимир. Общо взето, от началото като цяло, или? Да, от началото. Еми, израснал съм в Канада, преди 4 години се върнах в България. Станах малко по-популярен с екстремните снимки и клипове, които правя. И сега имам марка, която развивам. Общо взето си твърде скромен за всичките неща, които знаем за теб, но те първо ще ги разберем. Нека първо започва с твоята голяма промяна, свързана с визията. Да. Както нашите зрители виждат в момента от снимките, ти си било едно пълно дете. Да. И как сте стигнал от тази голяма промяна? Как го реши? Ами да, общо взето цял живот бях дебел, бих казал. Така се наричах и преди няколко години, общо взето, когато почнах да създавам този образ Balkan Beast, в съзнанието ми беше така, че няма как човек, който е балканския звяр и Balkan Beast, да е шошо. Няма как това са. В смисъл, да изглежда смешно. И не че само заради това го правих, но аз реално, създавайки и този образ Balkan Beast, създавах един идеален сено, идеална версия на мене, което е, нали, съчетава дейностите, които извършвам, как изглеждам и много други неща. И лека по лека гледам да достигна тая летва, която съм си поставил. И просто се налага да се труди, да се правят нещата. Добре, ти колко пъти тогава си от много хората, колко пъти тренираш в седмицата, какви да. Хранителни режими използваш? Ами, тренирам по принцип не по-малко от 5 пъти. Смисъл 5 пъти ходя с тежести, иначе гледам да прави повече кардио, особено сега след празниците, е много важно да се прави повече кардио. Те сърми са тежки. И хранителни режими, по принцип гледам просто да ям по-чисто. Преди си броях повече калории, сега малко по-малко, просто защото вече долу-горе знам долу-горе колко калории консумирам. Но забравя как се казва на български, intermittent fasting се казва, където всичките калории ги консумираш в рамките на 8 часа, да, или 6 да. Часа, частично гладуване или нещо такова, забравя как беше термина. Но това е нещо, което много ми помага, освен позитивните действия върху тялото ми и така нататък. И е просто много по-лесно да знам, че имам два пъти на ден да ям. Mm-hmm. И вместо да мисля за храна цял ден. И има много положителни неща, препоръчвам всеки да го погледне и да го пита като опция. И така, общо взето. Добре, какво би посъветвал всеки един човек с наборно тегло, който е решил да направи някаква промяна, какъв съвет би му дал? Смятам, че много хора понякога прекалено много се натоварват или натоварват съзнанието си, като си кажат, сега трябва да прави това, следващите 6 месеца, следващата една година, мале как ще го направя, как ще успея, нали, как ще издържа като цяло. Защото много хора си казват, сега може 1-2 дена да могат да отидат, обаче после ще им стане, или ще им мръзне, или ще са изморени, или както и да е. И за мен най-големият съвет е да се правят нещата ден за ден. Ти ако станеш тази сутрин и знаеш, че днеска, само се фокусирай на днеска. Ако се фокусираш на днеска и до края на деня имаш един успешен ден, това означава, нали, тренирал си, не си ял глупости, свършил си работата, в края на деня ти кажеш, добре, това е един успешен ден. И това ти е задачата за деня. Да няма нужда да мислиш за 6 месеца напред. Утре се събуждаш,
пак, добре, днеска ще е един успешен ден. Ти идваш на фитнес, не ядеш глупости, вършиш си работата, втори успешен ден. И тъй като се натрупат тези успешни дни, то стават месеци, то стават години. И за мен е това, мисля, че е много ценно нещо да се фокусираме върху самия ден конкретно. Освен, разбира се, винаги трябва да имаш планове и стратегии за напред, но особено в началото хора, които никога примерно не са си виждали почките или не знаят какво е и така нататък, понякога самата идея, че трябва половин година да се на режиме, е много страшна. И затова ден за ден мисля, че е правилният подход. Ден за ден е много точно казвам в твой образ, понеже Balkan Beast, може би за много от вас живее ден за ден, с тези екстремни ситуации, в които пада саможелателно и така нататък. Ами така, съм сал. Би ли ни разказал малко повече за това твое хобби, което се превърна в професия и как стекаха обстоятелствата? Първо, нека повече автобиография за теб от Канада си. Да, смисъл от България съм. Но като бях на 7 в Канада и като се върнах преди 4 години, по принцип винаги до някакво ниво ме е влияло такива дейности. Нали, харесвал съм и да хора на ролъркостерите в увеселителните паркове в Канада и височини и скорости и така нататък, но реално не беше нещо, което търсех като емоция толкова често, колкото ми се превърна, когато се върнах в България. А просто защо се върнах в България? Еми, защото Канада ми беше скучно. Общо взето. Добре, защо ли ти в Канада някой по една се снимаш? Или... Ами, като цяло, за мен е България, за мен е лично, е наистина перфектна за нещата, които аз искам да правя и така нататък. Много е трудно в държава като Канада да правя нещата, които са, нали, успявам да правя тук. Дали ще е каране на мотор, защото там приема да караш мотор, особено за млад човек, 5-6 долара ти е за страховката на месец, пример, едната причина. Второто, планината ти е на 10 дена с кола разстояние, Канада е много голяма държава. Море няма като цяло, има океан и той е на 10 дена разстояние с кола. И много куп други неща, които аз като се върна в България, буквално всичко ми е в едно. Имам морето, имам планините. Сега за добро или за лошо, България наистина е страна на свободата, от гледна точка, че до някаква степен мога да правиш каквото си искаш, нали, да не се прекалява, но не е толкова стриктно, колкото е в някои други държави, като в Канада или в Западна Европа и така нататък. И затова се върна в България, исках повече свобода, което за много хора е много странно. Ами да, включително и за мен, когато, нали, се запознаем с теб. Като цяло, каза много верни неща. Едно от тях е, че имаме страхотна природа, която за жалост не оценявам и я погубваме пагостно. И дано нещата се променят, но това зависи само от нас, младите. Вече си в България, така че ти си един от хората, които могат да променят тези неща. Аз вярвам, че младите хора ще променят света, ще променят България. Абсолютно. Така, добре, какви са твоите бъдещи проекти? Ами, в момента главното нещо, с което се занимавам и приоритета ми е марката ми, която развивам вече половин година някъде с, нали, как да кажа, благоприятни резултати до момента. И това наистина ми е приоритет, тъй като всички други неща, които искам да правя, дали ще са някакви приключения или пътуване, защото аз много харесвам и да пътувам. Е, сега тази година бях в Йордания, Израел, забравих още две държави. Ходих в Полша и в Канада ходих пак за един месец. И всички тези неща, и особено и приключенията не са евтини. В смисъл да станеш първо ще струват хиляди, да стане, да вземе да си купиш мотор. Но те много неща, те са и разходи. И за да мога да ги направя, изисква пари. Да. Така че наистина марката ми е приоритет, освен че самата марка ми е като страст, тъй като правя неща, които харесвам да правя като продукти, но и просто смисъл някакво да се лъжим. Парите са огромна част от капитализма и въобще живота, който живеем. Да, така. Добре, ще питам един въпрос. Кое е най-екстремното място, което си бил, ситуация, в която си попадал? Така, имал съм малко
близки, нали, много близки случаи не съм имал, тъй като гледам да всичко, аз много често казвам това, за всяко едно нещо има разумен или тъп начин да се направи. И винаги трябва да се гледа да е по разумния начин. И има ситуации, където даже и да го правиш по разумния начин, пак риска е прекалено висок. И много често, нали, ако е така ситуацията, не го правя. Но е имал ситуации, където примерно съм в един Мадейра бях преди 3 години, мисля, че. Той е един португалски остров посред на Атлантическия океан. И там ходих да се катеря на скали, където по едно време просто всичко почна да се срутва и буквално 2 метра надолу имаше пропаст, която беше 300 метра. И това наистина беше, може би, момент, който, защото аз се чувствам безсилен в тази ситуация, нали, аз закопвам всичко и се надявам да стоя, нищо да не се случи, нали, да не падна и така нататък. Това е ситуация, която малко по-малко стресна. Иначе все още от всичките неща, които съм правил, твърдя, че карането на мотор е наистина най-опасното, което е нещо, което много хора в България правят. Просто риска е доста голям и даже като го сравня с всички неща, които съм правил, карането на мотор 100% е, бих казал, най-опасно нещо. Това е много странно за всички, които са свидетели на всички твои клипове, но казано от теб е много логично. Да, имайки предвид, че ти като караш мотор, ти не си изцяло, не всичко се влияе от тебе. В смисъл, има много външни фактори, нали, колите, пътищата и така нататък. Но аз като правя нещо, което предполагам един от кадрите ще се покаже някои от нещата, които правя, реално погледнато главният фактор съм аз. Аз ако правя нещо, прямо ако вървя на ръба на небостъргач или ако съм виснал от някъде или нещо такова, стига самото място съм преценил, че е стабилно, всичко друго зависи от мене. И като зависи от мене, аз знам къде са ми границите, съответно го правя. Но мотора, ти може да си караш, някой може да пресече край. И че, да, внимайте. Какво би казал на всички наши зрители? Кои три думи ти се определяш и послание към тях? Три думи. Ами, как се казва, passionate, на български пресвастен? Страст, да. Страстен човек съм. Такъв смисъл, много често намирам много вдъхновение в много различни неща, дали ще е, хора, дали ще е някакви събития и така нататък. Смисъл, вкарвам сърце в много различни неща. Другото, което е, мисля, че съм доста и упорит съм в това, което искам да направя, да постигна все пак. Страшен, нещата, упорит. Да, това са много важни фактори и по-друго. Така, че съм и креативен. Достатъчно, да. Наистина си креативен. Смисъл, да, но от нещата, които гледам да правя, гледам да са неща, които или никой друг не ги прави, или ако някой друг ги прави, да ги прави по най-красивия начин. Едно послание към нашите зрители, свързано с страховете си. Ами, страховете, бих казал, всеки притежава страховете си, както и аз. Мисля, много хора ме питат дали има страх. Да, страх ме. Но е нещо, което е преодолимо, стига да е в рамките на разумното. Но страхът е нещо, което спира много хора да прогресират, спира много хора да направят някаква крачка, дали ще е във връзка, дали ще е в кариерно развитие, дали ще е да се преместят в друг град. Такива малки неща, които за мен са малки, защото аз съм живял на много различни места, обаче някои хора ги е страх да се преместят от Варна до София или от Гоце Делче до Пловдив или не знам от където и да е. И страхът е нещо, което спира много хора реално да преследват нещата, които искат да преследват и се стоят в зоната на комфорта и накрая нищо не се получава. За мен беше чест да ми гостува Цартимир Георгиев. Благодаря, бро. И за мен. Имаме подаръци за те от Тея Ботаникъл. Мерси. Както и са хербал. Ще ги използвам със здраве. Имаш също така и ваучери за почивка от Harmony Suites и водорасли от Вертера. Yes. Успех за всичко, бро. Мерси и на теб.
Здравейте, приятели! Ето че отново сме втората част на нашия епизод. В нея ще говорим за така желаната коремна преса. Един съвет към всички, искам винаги да тренирате коремна преса, защото освен че е много красив мускул, дори да имате висок процент подкожни мазнини, е важно да тренирате, за да може да здравите като цяло торса. Ако имате здрав торс, ще може да крепи цялото ви тяло. Нека да ви покажа някои упражнения в домашни условия. С мен Мириана Стефанова. Нека първото упражнение, което да е нормалната преса, която е добре позната на всички ни. Нормални коремни преси. При това упражнение е много важно. Краката да са застопорени. Кръста да е изправен. В крайната фаза да не се пуска до земята. И да се изпълнява бавно. За някои добрата бройка са 10 повторения. За другите 15, за третите 20, а за четвърти 5. Но е важно да не спирате, да не се отказвате. Следващото упражнение, към което ще преминем, е за хора, които не могат да направят предната част или нямат партньор. Ръката ги вдигаме нагоре, ръцете ги слагаме до главата и започваме амплитуда на горната част на торса. Като внимаваме да държим краката свободно, кръста е изправен, и трябва да изпълняваме упражнението по този начин. С това упражнение отваряме горната част на коремната преса, но също така също помагаме и за изграждането на цялата коремна област. Следващото упражнение, към което ще преминем, е за хора, които имат развита коремна мускулатура и е по-сложно и за напреднали. Това е част съвкупност от две. Част, в която включваме повдигането на краката за долната част на коремната област с избутването нагоре таза, която помага за цялостното изграждане на мускулната маса, включване на костите коремни мускули. Нека да покажем. При него е много важно ръцете да са нездраво в опора, гърбът да не се отделя от земята, краката да са изправени и да избутваме максимално нагоре. Това е упражнение за напреднали, но ако вие успеете да го направите, това значи, че вие сте напреднали, което е положително. Следващото упражнение, което не е за напреднали, а за всички, е да напряга повече долната част на коремната област. В нея ръцете са или под торса, изправени успоредно на земята или зад главата, като се осигуряват баланс. Краката винаги да са изправени, ако някои не могат, може да бъдат и с пресвити крака. Защото когато се пресвити крака, това помага за по-лесно повдигане на торса, но е по-добре отколкото не направим нищо. И така, днес тренировката приключва от мен и Мириана Стефанова. Скоро!